Здравейте и добре дошли в нашия канал. Днес ще ви разкажа епизод от поредицата на Netflix Любов, смърт и роботи. Епизодът се казва Джибаро, което означава човек от планината в Пуерто Рико. В началото на историята виждаме група войници, които яздят през гъста гора. Един от войниците е глух и не чува нищо. В следващия момент виждаме как неговия спътник му показва жест да се върне обратно. След което и останалите войници се връщат назад и спират да починат в близост до красиво и мистично езеро. Глухият войник завързва коня си и се приближава към езерото. Внезапно вижда златна монета във водата. Той я грабва и я скрива в доспехите си. В същото време виждаме езерна нимфа, скрита между растителността, която наблюдава войниците с интерес. Тялото й, изкрящо на слънцето, е покрито със скъпоценности. Глухият войник усеща нещо и се обръща, но не открива никого. От другата страна на езерото виждаме останалите войници заедно с духовници, които се подготвят да извършат ритуал. Езерната нимфа бавно се навдига от водата и започва да се движи в омагьосващ танц, докато крещи силно към войниците. Запленени от нейните движения и звуци, те тръгват към нея и се бият помежду си, за да достигнат по-бързо. Те стават все по-враждебни един към друг, вече изцяло обладани от привличане към мистериозната вълшебница, която продължава с вълнуващия си танц. А глухият войник, предпазен от неспособността си да чува, не успява да осъзнае защо всички около него продължават да се избиват един друг. Той вижда нимфата и веднага изважда оръжието си, за да се защити, а тя насочва вниманието си към него. Когато разбира, че не може да му повлияе по никакъв начин, объркана се връща отново във водата. Все още ужасен, глухият войник се качва на коня си и се насочва към гората. Докато язди, е ударен от клон и се строполясва на земята. По-късно идва на себе си, но му е трудно да се изправи и заспива, полегнал до едно дърво. През нощта виждаме как езерната нимфа го намира и усетила интерес, се приближава и ляга до него. На сутринта, когато войникът се събужда, той открива, че има компания. Въпреки, че се опитва да я задържи, тя се измъква, но остава по ръкавиците му красиви скъпоценни камъни. Запленен от красотата на тези бижута, той следва таинствената магиосница, докато тя го води към бурно течащия водопад. Вече близо един до друг, двамата докосват телата си и се целуват, докато устните на глухия воин започват да кървят заради острите скъпоценни камъни, с които е обсипано лицето на езерната нимфа. В следващата сцена ги виждаме двамата легнали на ръба на скала, с тела притиснати едно към друго. Изведнъж войникът удря силно нимфата с глава и докато тя е в безсъзнание, той по жесток начин измъква от нея всички скъпоценни камъни, което причинява обилно кървене на тялото й. След това я бута обратно във водата и нарамва торбата с скъпоценности, а реката се отцветява в кърваво червен цвят. Изтощен от тежестта на бижутата, които носи, войникът решава да спре и да пине малко вода. С ужас вижда, че водата всъщност се е превърнала в кръв и припада на земята. Когато се свестява, внезапно започва да чува звуците наоколо. Шокиран и неразбиращ какво се случва, се държи напълно налудничаво. След известно време, леко се успокоява. След това виждаме езерната нимфа, която се изправя от водата и с тревога открива, че е била излъгана и ограбена. За миг се натъжава и рязко започва да крещи. Сега, вече с възвърнал се слух, войнат изпада изцяло под нейната магия. Не успяваш да контролира движенията си, той сякаш е притеглен от нея към водата, докато стига до най-дълбокото и започва бавно да потъва към дъното, където са телата на другите нещастници. Езерната нимфа с тъжен поглед към водата наблюдава тялото му, което се изгубва между всички останали. Благодаря ви, че останахте до края.
Надявам се да ви е харесало видеото. Скоро ще качим и още подобни видеа. Ще се радвам да се абонирате за канала и да се върнете отново. До скоро!